И ето го, нашето бебе номер 2 започва да ака и да пика. Вече е готово, изакало се. Ето, имаме резултат. Изпишкано и изакано от първия ден. Да не пусна още. Не. Ама и това беше. Свършило е. Свършило е бебенцето. Браво на него. Чудесно. Браво на бебчето. Браво. Чудесно. Браво. Ето го резултата от първото му ходене. Още от първия му ден на този бял свят вече има пишкане и якане с естествена бебешка хигиена в легенче. Чудесно. Браво! Майчета.